Здравейте! Ние сме... Здравейте! Ние сме... Централен полицейски Част сме от голямото семейство Централен полицейски карате и джуджицу клуб, като сме членове на Българската джуджицу федерация, Световната джуджицу федерация и на Българската федерация по полицейска лична защита. Клубът е създаден през 2013 година от 71 година. Петкратен носител на златния пояс за треньор на годината. Клубът започва с 11 човека, а сега набрава над 120 човека. При нас тренират деца и възрастни от 3 до 65 годишна възраст. Знаете се сбегат това. Вярваме, че от най-ранна детска възраст с своите изкуства децата могат да придобият много добри качества. Тяхната координация, мускулна работа, самочувствие, неща, които биха им помогнали за напред. Ич. Ни. Сан. Чи. Разбира се, не ги караме да правим сложни техники, от удари и хвърляне. Наши състезатели са носители на множество медали, национални, европейски и световни първенства. Също така имаме носители на титлата спортист на годината. Смятаме, че медалите и купите не са крайна цел, а резултат от множество години труд и положени усилия в залата.